Добър ден на всички. Днес ще запишем презентация на тема финансиране по програма Подобряване на киберсигурността в малките и средни предприятия в Република България. Тази програма е пусната за месец юли и свършва в края на юли. И предимно за фирми, които биха желали да подобрят тяхната киберсигурност, да защитят данните, особено ако имат лични данни. Ние работим тази програма с любезното участие на Община Севлиево и Габровската търговско-промишлена палата. В тази презентация ще споменем как този проект ще помогне на бизнеса в България, информационни решения за бизнеса, практически примери и приложения, представяне на процедурата и нашето предложение за вас. За кого е тази презентация? Това е практически за всички фирми, които биха желали да защитят информацията, която те имат. Това не е само лична информация, това е също така информация, която може да бъде професионална информация, така че не става въпрос само за GDPR. За кого не е тази презентация? За тези, които не искат да защитят информацията си. И също така има изключени фирми от програмата, които са свързани с земеделието а, и развъждането на риба, например. Две думи за мен. Казвам се Иван Йорданов. Аз съм директор на фирма GoLive.bg. В GoLive.bg се занимаваме с дигитални решения от повече от 20 години и фирмата работи в страната и в чужбина. А, Имаме клиенти в 35 страни по света, предимно в Европа. И това са някои клиенти, които сме работили в страната и в чужбина. Преди няколко години работихме по проект, който беше свързан с най-големия суперкомпютър в Европа. Така че имаме опит в европейските програми. Това беше по Хоризонт 2020. Наскоро приключи проект на GoLive.bg по европейски програми. И тук имаше няколко клиента, за които работехме по такива програми. Това беше по Националния план за възстановяване и устойчивост. В този случай имаше една фирма, която беше шивашка фирма и тя имаше един специален проблем, който сподели с нас, че счетоводителката трябва всеки петък да прави определени репорти, които да ги изпращат. Но се оказа, че тези репорти се събират от няколко софтуери, от няколко програми. И общо взето това нещо отнема половин ден. Нещо повече, че ако тя не е там, практически никой друг не може да направи тези репорти и да ги изпрати. И заради това те участваха в такова финансиране. И ние разработихме за тях проект, в който те си купиха също така и сървър, на който автоматично събирахме всичката информация от различни софтуери. Един вид те не можеха да си говорят един с друг, нямаха API помежду си, но ние така направихме, че да съберем информацията и те да могат да си говорят един с друг и този репорт да се създава автоматично. Чрез това не само се подобриха процесите вътре в счетоводството на фирмата, но също така и директора, в случая директорката, имаше възможност да види по всяко време докъде са стигнали процесите в тази шивачка фирма. Така че този проект беше много повече от това да направим автоматизирането на един такъв репорт за счетоводството. Какво предлагаме на своите клиенти? Ние предлагаме сигурна и защитена дигитална инфраструктура. Това означава, че компютърните мрежи, които поддържаме, те са много защитени и те са надежни, с които може да се работи.
Извършваме оценка на уязвимости, оценяваме риска, откъде може да бъде направена атаката, разработване на вътрешни политики и процедури по киберсигурност. Много от фирмите нямат такива политики, така че може да разработим такива политики, например политика за възстановяване, disaster recovery или възстановяване след нападение, какво да се прави. Подобряване на киберустойчивостта, как да се защитят компютърните мрежи и фирмите от киберни атаки. 24/7 мониторинг и реакция при инциденти. Тук използваме различни софтуери и също така инженери, които следят компютърните мрежи и компонентите по компютърните мрежи, може и вебсайтовете също така, дали те биват атакувани и съответно затваряме портовете, през които те могат да бъдат атакувани. Внедряване и поддръжка на решения за защита на веб приложения, мрежи и информационни системи. Това са проекти от типа на портали, чрез които фирмите могат да общуват с други фирми, така че може да се влиза вътре и да се комуникира между различни фирми и те са защитени от кибератаки. Съответно, прецизно планиране и внимание към специфичните рискове и нужда на всеки клиент. Проектите, които разработваме, са изцяло подготвени за нашите клиенти, така че те не са някакви извадени готови, а са специално подготвени за нуждите на нашите клиенти. Екип от експерти по киберсигурност и IT инфраструктура и за разработка. Отдолу е снимката на екипа, от който аз безкрайно много се гордея, с който безкрайно много се гордея. И разбира се, нищо от тези решения не може да направим без този екип. И съответно опитни ръководители на различните проекти. Тук съм извадил няколко случаи, които сме направили напоследък за клиенти. И на основата на тези случаи всъщност ще говорим за тази програма, която е отворена в момента, програмата по киберсигурност. Тази фирма се занимава с рециклиране на отпадъци. Всеки ден те обработват 135 тона отпадъци, които ги рециклират и след това ние ги ползваме за други нужди. Например, в случая те рециклират хартия, която ние в последствие ползваме като ВЛПП или като хартия за печатане. Тяхното предизвикателство беше, че трябваше да преместят офиса си от едно место на друго. Там нямаше инфраструктура, това беше нов офис, трябваше ние да изградим и трябваше да има нужда от надежни мрежови решения и висока киберсигурност, включително камерите им за наблюдение. Те имат над 50 камери, които наблюдават как върви процеса там при тях. И ние какво направихме? Ние направихме пълна оценка на нуждите и определихме броя на устройствата, които трябваше да бъдат окабелени и планирахме разположението на мрежовите точки и Wi-Fi точките. В този случай клиента имаше 15 работни станции, предимно компютри, един сървър, 6 принтера, 50 двойна контакта, 4 пач панела, 2 точки за Wi-Fi и множество мрежови устройства, маршрутизатори, комуникатори, окабеляване и CCTV инсталация. Направихме миграция на този клиент и успяхме да изградим цялостната мрежа за тях, което вдигна тяхната производителност значително повече и също така ги защитихме по отношение на киберсигурността. Тази картинка е преди и след. Това е техния шкаф, в който се намират активните устройства. И какво направихме за тях? Внедрихме мерки за киберсигурност. Те са системи за управление на достъпа, защита на информацията чрез антивирус,
инсталирахме защитна стена, фаервол и направихме мрежова сегментация. Така че да може да се разделят различните услуги. Например, трафика на мрежата да се раздели от видеонаблюдението. Другото нещо, което направихме, това е настройка на VPN, Virtual Private Network, за сигурна дистанционна работа. Те имат редица хора, които работят от къщи или работят от други офиси. На тях им трябва тези хора да работят със сигурност и надежно. След това направихме обучение на персонала по киберсигурност, като направихме обучение как да разпознават заплахите, какво да правят по време на фишинг атаки. Показахме какви са добрите практики при работа с чувствителна информация, включително лични данни, които те имат в фирмата. В резултат на всичко се постигна сигурна и стабилна IT инфраструктура, подготвен персонал, който да може да реагира на време и повишено ниво на устойчивост на бизнес процесите. Защо го разказвам това като пример? Разказвам го, защото тази програма, за която се малко ще говорим, включва тези елементи за работа. Включва елементи за дистанционно управление, включва елементи за защита на данните, включва елементи за обучение, включва елементи за фаерволи, антивируси и софтуер и хардвер. Така че това е един типичен пример за проект, който ние сме завършили по отношение на киберсигурността и който е приложим за повечето фирми в България. Втори казус. Работихме за голяма финансова институция в Лондон и те имаха нужда от обучение. Направихме две онлайн лекции, всяка по продължителност от 90 минути. Те са направени в интерактивен формат, по който хората да могат да запомнят това, което ние им казваме. Това бяха служители от различни отдели. Говорим тук за около 350 човека в Лондон. Получихме чудесни отзиви от това как сме направили обучението. Защо казвам това? Казвам, защото всяка една фирма има нужда от такова обучение и законодателят е предвидил финансиране по тази програма, по която ще говорим в момента, също за обучение. Така че има някои положения в киберсигурността, за които няма техническо решение и единственото решение все пак остава обучението на персонала. Затова бих ви посъветвал много, много сериозно да разгледате тази възможност, която ви се дава да обучим персонала как да работи в средата на киберсигурност, как да защити информацията на вашия бизнес и как да защити данните на хората, които са ги споделили в вашия бизнес. Защото обикновено бизнесите, най-вече директорите, са отговорни за защитата. Така че какво направихме? Долу-горе, нали, тук само сме отбелязали някои елементи. Първо, съдържание на обучението. Какви са основните заплахи? Въвеждане в киберсигурността. Защо е толкова важно за нас и за бизнеса в момента? Актуална статистика на киберинциденти. Какво се случва в момента в тази сфера? И основни типови атаки, фишинг, ransomware и така нататък. Част 2 е практически аспекти на защитата. Социално инженерство. Това са реални примери и казуси от практиката. Те са предоставени във формата на игри, във формата на видеа и във формата на въпроси и отговори, за да може информацията, която получават служителите, да остане за по-дълго в тях. Защита на лични данни, GDPR и вътрешни политики. Оказва се, че много от фирмите нямат вътрешни политики и заради това ние им помагаме да се напишат вътрешните политики и това е част от киберсигурността и чрез тези вътрешни политики те да обучат персонала как да реагират при определени условия. Сигурност на устройствата.
по отношение на компютъри, смартфони, пароли, как да се работи с тях. Съответствие и регулация, отговорности на служителите. Знаем, че при GDPR отговорността на служителите е наравна с ръководителите, така че това е много важно те да го знаят. Най-добри практики в ежедневната работа. Това е двуфакторна аутентикация, сигурна работа с имейли и работа с чувствителна информация. Много от нас работим с такива данни и затова трябва да ги защитим. Казус от практиката номер 3. Бизнес трансформация и нужда от защита на данните. Имахме българска фирма от град Пловдив, която преминава през сериозна промяна на бизнес модела си и при тях се наложи да адаптираме средата към новите изисквания. Какво се случи при тях? Те бяха няколко фирми в няколко страни и те трябваше да затворят някои от фирмите, някои от офисите, така че да могат да се концентрират в работата, която е в Пловдив. Така че трябваше изцяло да променим техния достъп към имейлите. Трябваше изцяло да защитим информацията, която биха достъпили служители, които са бивши служители от старите офиси. И също така трябваше да криптираме всичко ново, защото те занимават с строителство и те имаха много важни чертежи на много важни обекти от страната. Съответно, трябваше да обърнем внимание на специфичното изискване да архивираме информацията от служебни имейли и акаунти поради законови изисквания и съхранение, нужда от олекотяване на текущи акаунти и оптимизация на ресурсите. Общо взето те си смениха служителите и ние трябваше да архивираме всичката информация, която от старите служители и съответно да спрем достъпа на старите служители към имейлите и ресурсите, които имаше фирмата в Пловдив. Така че какво направихме? Какво беше решението за тях? Многостепенна стратегия за архивиране и защита. Те използват в момента Office 365 и направихме автоматично прехвърляне на по-стари имейли в архивна папка. Това освободи доста почтенско пространство и те нямаше нужда да доплащат допълнително към Microsoft, за да ползват това пространство и даде лесен достъп до стари съобщения. Разбира се, ръчно архивирахме имейли по-стари от 5 години. Не много от нас ползват имейлите, които са повече от 5 години, затова ние ги архивирахме и направихме подредба по години. Съответно, съхранихме външните носители за допълнителна сигурност. Така че, ако се случи така, че се хакнат тези mailboxes, ние да можем да възстановим тази информация, която е била. Те евентуално ще ни трябва за някои стари проекти или за данъчна проверка, ако се изисква такава през последните няколко години. Защо разказвам този казус? Разказвам, защото архивирането на информацията също е включен в този проект, който е за киберзащита и киберсигурност, за който ще говорим след малко. Какви допълнителни мерки за киберсигурност и надежност добавихме специално за този проект? Ние внедрихме облачно архивиране на всички Office 365 услуги, централизирахме защитната среда и взехме едногодишен гарантиран период за съхранение. Постигнахме гъвкаво за достъп по всяко устройство и местоположение. С две думи, офиса заработи много по-ефективно. Мейлбоксите, които те имаха преди това, бяха много заредени. Сега в момента са значително по-олекотени, докато в същото време има възможност да се вади информацията от архивите. И тъй като това е много практично и това е много добре защитено решение, законодателя, който е написал
съответно тази нова програма, е предвидил средства, за да може да се финансират едни такива архивирания. Много от нас, включително и аз, имаме множество имейли, които не ни трябват, но ги пазим за всеки случай. И една такава система за архивиране значително подобрява оптимизацията. Аз правя тази оптимизация за себе си два пъти в годината и в офиса правим на всяко тримесечие такава оптимизация на имейлите, за да може да не се затрупваме и да може да ги имаме на допълнителен носител, така че ако нещо стане с съществуващите имейли, ние много бързо да можем да възстановим старите имейли, старата информация и да продължим работата си. Всичко се случва, може офиса да се опожари, може някой да открадне сървърите, така че трябва да имаме възможност да се възстанови много бързо информацията. И това, което говорим, не е само за имейли, а това също е за данни. Например, тази фирма, строителна фирма, те имат множество подложки, те имат множество чертежи, те имат множество документи, оферти, информация за доставчици, купуване, продаване. Всичко това, то може да бъде архивирано, така че в случай на някакъв проблем с компютърната система да бъде възстановено. И това всичко е предвидено в програмата. Тук е също един пример от фирмата Global Essence, която направихме. Това го направихме по време на COVID, защото по време на COVID имаше локдаун и фирмата имаше един сериозен проблем. Този проблем беше, че те получават множество информация от всякъде, която е различна. И те, докато работеха всички в офиса, те можеха да я обработват. Част от информацията идваше по имейл, част идва по телефона, част идва по WhatsApp, част идва на хартия, идва по почтата и това в офиса те си го обработваха. Но когато стана COVID, те нямаха достъп до офиса. И заради това ние направихме тази система за архивиране за тях и най-накрая директора Алан Йорк ни изпрати едно писмо, в което той написа, че това решение беше спасителен пояс за нашия бизнес по време на COVID-19. Те все още си го използват, защото тяхната ERP система е Microsoft ERP система на Vision, но ERP системата на Vision няма система за архивиране на данните. И заради това в момента, каквото не може да направи на Vision, те си го слагат тук, защото ние разработихме всичко за тях по техен модел, така че да им върши работа. Съответно, характеристиките какви постигнахме. Дигитализация на входяща и изходяща информация, дигитално архивиране на информацията, възможност за работа от офиса или разстояние, например от къщи, работа с електронни и хартиени носители, достъп до системата 24/7. Защо разказвам този случай? Защото това също архивирането е заложено в програмата, за която ще говоря малко по-късно. Какви бяха предимствата на тази система за архивиране? Това допринесе за подобрена ефективност и организация, по-добро сътрудничество и автоматизация на работния процес, подобрена достъпност и гъвкавост, по-бързо вземане на решения и повишена сигурност. Можете да прочетете нататък от слайда за какво става въпрос. Имаме множество похвални писма от множество клиенти. Тук съм сложил всъщност два колежа. Първия е от математическа гимназия Иван Гюзелев. Благодарствено писмо за това, че ние сме помогнали за тяхната киберсигурност и Челсфорд Коледж също така, където четем редовно лекции всяка година на техните ученици. Сега ще поговорим малко тук за процедурата, която е пусната в момента. Процедура чрез подбор на проектни предложения, подобряване на киберсигурността в малките и средни предприятия в Република България.
Ние няма как тук да опишем всичко, което е. Извадил съм най-вече синтезирана информация и съм извадил това, което смятам, че ще бъде най-практично да говорим днес. Първото, общ размер на процедурата е 4 милиона лева, има de minimis и размер на безвъзмездното финансиране от 5 до 60 хиляди лева, за средните предприятия са до 120 хиляди лева. Интензитетът е 100%, така че тук няма само финансиране. Допустими кандидати, ще оставя тук слайда отворен, за да може да се направи скриншот. Общо взето, почти всички фирми в България, които са регистрирани по Търговския закон или Закона за кооперациите, могат да участват в това. В миналото ние имахме лист, кои са допустимите кандидати, а в този случай имаме по-скоро лист, кои са недопустимите кандидати. Става въпрос тук за допустими дейности. Тоест, какво може вашата фирма да получи по силата на този проект? Първото, извадил съм само част от тях, те са доста повече, така че ако имате някаква идея какво ви трябва на вас, моля свържете се с нас, за да може да го обсъдим. Програмата е доста широко отворена и е чудесна възможност за всяка една фирма да подобри техните кибер решения, да повдигне нивото на киберзащита. Така че това, което ще изговорим тук, са примерни дейности, допустими дейности, но всяка друга идея, която имате, ние може също така да я предложим и да я разработим. Така че първото е изграждане на наемане на Web Firewalls. Всеки един от нас в компютърната си мрежа има firewall. В България ги наричаме рутери, които дават връзката към интернет. Ако имате нужда от по-сериозна защита чрез тези рутери, тук може да бъде направено под програмата. Например, ако имате няколко сайта, тук работим с една фирма, тя е строителна фирма. Те имат три сайта в България и от тези три сайта те получават информация от камерите и информация от project менеджерите, които имат таблети и те там се работят и дават постоянно информация чрез снимки, чрез баркодови, QR-кодови и така нататък. Така че можем да засилим защитата на информацията чрез тези нови рутери, в които има защитни такива стени firewalls. Второто нещо е изграждане на решение за споделяне на файловете чрез криптирана връзка. Това е приложимо за всеки един бизнес. Защото ако вие работите на компютърна мрежа вътре в офиса, сървъра криптира информацията, която минава през компютърната мрежа и съответно криптира аутентикацията. Но ако вие, например, изпращате информацията на друго место, например, имате някой доставчик, и чрез този доставчик вие изпращате информация или получавате информация от него. Много често тази информация трябва да бъде защитена и тя да бъде криптирана. Например, да кажем, имахме клиент, който работеше за затвора, строителна фирма, която работи за затвора и те им изпращаха подложки, изпращаха информация за затвора. Разбира се, не може нито един от тези имейл да бъдат загубени. Затова те се криптират. И ако някой от имейлите по някакъв начин бъде откраднат, то тогава той не може да бъде прочетен, освен да бъде декриптиран, което декриптиране става чрез определени кодове. Така че практически е невъзможно един такъв криптиран имейл да бъде прочетен, ако връзката е криптирана. Следващото нещо, това е облачно базирано DLP решение. Това са Cloud-Based Data Loss Prevention Solutions. Това са системи за предотвратяване на изтичане на данните, която работи чрез облачни услуги. Целта е да защити чувствителната информация от неоторизиран достъп
изпращане или кражба, или особено когато потребителите работят извън корпоративната мрежа или използват облачни приложения, например Google Workspace, Microsoft 365, Dropbox и така нататък. А, Много от нас използват Dropbox. Ние знаем, че Dropbox не е много защитен и заради това а, има допълнително решение, което може да позволи да се защитят тези cloud-based решения. Office 365 също предлага такъв shared workspace, който може да бъде в клауда или може да бъде на локалните компютри. Така че ако в вашата фирма ползвате някаква облачна услуга, в която централизирано разполагате някакви документи, си струва да разгледаме възможността да я защитим, за да може този, да кажем, Dropbox или Google Workspace, той да бъде допълнително защитен, да не бъдат откраднати тези данни. Ако, да кажем, ползвате сървър, който се намира във вашия офис, също така може да бъде защитен. Говорейки за сървъри, тази програма предполага, че вие може да си купите сървър и също така различни хардуери, също така различни лицензии. Така че говорете с нас. Например, ако имате някъде споделена папка на някой компютър вътре в офиса, може би си струва да купим под тази програма сървър, който да бъде значително по-защитен, да преместим тази папка вътре на него и вие вече от тази защитена среда всички да могат да изваждат информацията. Всъщност това направихме за колегите, които са от шивашката фирма, за която говорихме в началото. Те държаха тяхната счетоводна програма на един компютър, но под програмата ние им купихме сървър, преместихме счетоводната програма вътре на този сървър. Всичко заработи много по-бързо и всичко заработи много по-ефективно и много по-защитено. Разбира се, директорката беше много доволна, защото данните бяха също така защитени на този нов сървър. EDR решения. Тези решения са също облачни решения, които предимно наблюдават в реално време активността на крайните устройства, откриват съмнително поведение. Тук се използват елементи на статистиката и те следят за различни нападения или части от нападения. Например, следи се за дължината на IP пакетите, които много често могат да бъдат изпратени, за да могат те да извадят някаква информация и да не бъдат забелязани. Има множество други начини, по които да се предвидят какви нападения ще се случат на компютърната мрежа и съответно да се вземе някакво решение. Например, да реагира автоматично и да блокира, да изолира или да спре атаки към компютърната мрежа. И съответно да се събере анализ на данни за разследване и инциденти. Ние знаем, че ако по някакъв начин се влезе в компютърната мрежа или данните по някакъв начин биват откраднати, ние трябва да изпратим репорт към съответните държавни институции и за да изпратим този репорт, на нас не трябва тази информация. И тези EDA решения всъщност събират информацията, за да изпратим този репорт. И разбира се, позволява отдалечена реакция, например изолиране на заразен лаптоп от мрежата. Така че ако може да се ако се случи нещо на определен компютър или на определен лаптоп, той се изолира, за да може останалата компютърна мрежа да работи както се очаква. И разбира се, изпраща информация към нас, за да можем ние да реагираме чрез мониторинг в реално време.
Следващата дейност, това е надграждане или изграждане на Two-Factor Authentication за веб приложение. Това е, това навлиза много, много бързо. Всички от нас ползваме Two-Factor Authentication, когато влизаме в банката. Имаме веднъж един фактор, нашата парола, втори фактор може би нашето лице на нашия смартфон и трети фактор понякога те изпращат SMS, код, който е валиден за определен период от време, който също трябва да е въведен. Това са го направили банките, защото те са задължени да го правят това нещо. Но вие като бизнеси не сте задължени, но ние го препоръчваме. И заради това има тук финансиране за това. Например, ако имате вебсайт, в който има някаква информация, например, вие продавате части за коли и имате някъде около 4-5 хиляди продукта. И вашите клиенти влизат, някои от тях влизат чрез юзернейм и парола, и те могат да влязат и да вземат информацията. Много често вътре информацията може да има цени, може да има информация за тези части за колите и вие не искате тя да бъде хакната. Затова може да използвате този Two-Factor Authentication. Вашите клиенти също да получат такъв SMS или да използват онлайн аутентикатор на техните телефони и съответно те да влязат защитени вътре, за да могат да си свършат работа на вашия вебсайт и да се напазаруват каквото трябва там по отношение на автомобилни части или нещо друго. Говорейки за допустимите дейности, аз споменах, че са допустими сървъри. Също така са допустими други хардуерни устройства, като рутери и защитни стени. Също така са допустими и лицензии. Например, ако изградим някакво решение за вас, в което има антивирус, този антивирус, лицензията за антивируса ще бъде заплатена по програмата за периода на програмата, който е 3 месеца. Следващото нещо като допустима стойност, това са локалните решения, включително хардуер или софтуер, внедряване на граждани на системи за защита за информация в локалната мрежа, например защитна стена и система за разпознаване на пробива. Това е хардуер, може да бъде и софтуер, който се инсталира съответно на компютърната мрежа. Както споменах, всеки един от нас вече има един такъв хардуер, който е даден от доставчика на интернет, но той може да бъде апгрейднат, за да може защитата да бъде по-сериозна или, например, да се вържат няколко офиса или, например, да се позволи дистанционен достъп на вашите служители. Сега в момента, особено след COVID, е много модерно да си работим от къщи. Така че ако има някои график дизайнери, има някои други дизайнери, има някои хора, които, например, правят оферти, това са хора продавачи, които обикалят из страната и чужбина и те трябва по някакъв начин да комуникират с компютърната мрежа. И за това ние ще препоръчаме вие да направите апгрейд на този хардуер или софтуер, чрез който тези хора да могат да влизат на компютърната мрежа в офиса и да си вършат работата защитено. Второто, което съм извадил е внедряване на надграждане на система за архивиране на информацията, например автоматично архивиране на информацията от сървъри, изграждане на защита от атаки от типа ransomware. Това тук е приложимо абсолютно за всеки един бизнес. Всеки един от нас има данни, всеки един иска да се защити данните и всеки един трябва да се защити данните, защото ние като директори сме лично отговорни за това, ако нещо се случи с данните. Така че, моля, свържете се с нас, за да кажем как това може да бъде използвано, тази програма, за нуждите на вашия бизнес. Някои от клиентите идват и казват, да, ама ние имаме само 2 компютъра, ние нямаме много данни. Ами вие нямате много данни, но ако тези 2 компютъра спрат да работят, по някакъв начин ще ви попреча на ежедневната работа. Така че дайте да ги защитим тези 2 компютъра или 20 компютъра или 200 компютъра, колкото са там и съответно сървърите да бъдат защитени, за да може вие да си вършите работата и да се спите спокойно през нощта.
Само да обясня какво е атаки. Атаките, това са хакерски атаки с цел да се откраднат данни или да се спре работата на компютърната мрежа или работата на бизнеса. Някои клиенти казват: мен кой ще ме нападне, аз съм много добър човек и аз нямам врагове. Аз съм сигурен, че той е много добър човек, но всъщност много от атаките са случайни. Има целенасочени атаки, има и случайни атаки. И в момента, в който този актор намери дупка, чрез която да може да пробие при вас, той ще се възползва от тази дупка и без да ви пита дали човекът е много добър. Второто нещо, което е тип ransomware, вкарва се информация вътре в компютърната мрежа, която криптира информацията, така че никой да не може да я види и съответно за да се декриптира, те искат рансъм, което е откуп, и съответно този откуп те искат обикновено да бъде платен с биткоинс и те искат да дадат, нали, да вземат пари и тези пари може да варират от няколко хиляди долара в биткоини до няколко десетки или стотици хиляди долари съответно в биткоини. Нашата препоръка е вие никога да не преговаряте с тях, съответно да се възползвате от принципите на защита от ransomware. Така че този проект е една чудесна възможност вие да бъдете защитени от такава ransomware. Това нещо съм го виждал многократно, срещу това нещо многократно сме се били и борили и войната е много, много трудна и много, много сериозна. Следващото е изграждане на защитни канали за предаване на данни между клиенти или офиси, VPN свързаност. Както споменах, например, за този клиент, който е строителна фирма, има 3 офиса. Ние ще направим връзка между трите офиса с VPN, което е Virtual Private Network. Това е виртуална мрежа, с която те да могат вътрешно да си предават информацията, най-вече информацията от project менеджерите, които работят на обекта всеки ден. И също така VPN е валидно за служителите, които работят от къщи. Следващото е развитие на професионалния капацитет и повишаване на квалификацията на персонала в областта на киберсигурността. Това също е валидно за всяка една фирма. Вие като директори трябва задължително да го направите това, защото ако се случи нещо, ще дойдат на проверка и на мен са ме правили проверка за мои клиенти и първият въпрос на проверката е: дайте доказателства за това, че вашия екип е обучен за киберсигурност. И едно такова обучение, те разбира се ще се подпишат, ще има фактура за това нещо и аз ще направя това обучение или колегите от офиса ще направим това обучение. Ние сме сертифицирани, квалифицирани да правим това обучение и правим обучение тук повече от 10 години на различни клиенти в страната и чужбина по отношение на киберсигурността. Ако нищо друго не се изберете от тази програма, моля, възползвайте се от тази възможност, за да вземете пари за тази професионална квалификация. Може да са 2 човека, може да са 20, може да са 200. Направете го това, не само заради протокола, в който ви ще се подпишете, че сте предприели нужните стъпки към защита за киберсигурност, но също така да може хората, които са в офиса, да бъдат подготвени какво да се прави в случая на атака или те какво да направят, за да не се случи тази атака. Те ще ви бъдат безкрайно благодарни. Третата секция тук е това е съответствие с изискванията на EC директива 22-555. Тук ще е някаква правописна грешка. Не знам точно каква е последната директива. Това е провеждане на тестовете за уязвимост и сигурност. Ако ви попитам, вие като директори в момента, знаете ли какви уязвимости има вашата компютърна мрежа и изобщо изцяло каква уязвимост има вашия бизнес по отношение на киберсигурност? Вие едва ли ще можете да ми отговорите с много детайли. И заради това ние ще направим това провеждане на тестови уязвимост за киберсигурност, за да сме наясно и вие, и ние
къде могат да бъдат точките за пробив и съответно да направим план, чрез който ние тези точки за пробив да ги затворим. Какво е нашето предложение? Ние правим предварителна оценка за шансовете за успех за тази програма и това нещо го правим безплатно. Проверяваме колко точки вие ще съберете и преценяваме дали се струва да кандидатстваме. Второто нещо е разработване на проектното предложение. Имаме консултанти, с които сме се разбрали те да разработят проектното предложение. Нормално една такава работа е между 3 и 5 хиляди лева, знаем го от миналото, но сме се разбрали с консултантите за този проект, за нашите клиенти, те да разработят предложението безплатно. Ние ще им платим за тяхната консултантска дейност от проекта или просто ние ще им платим допълнително, но преди да получите потвърждение, че вашия проект е одобрен, вие не трябва нищо да плащате. Подаване на проектното предложение в ИСУН 2020. Това е портала, чрез който се подава информацията. Изпълнение на проекта, ние ще го изпълним. Отчитане на документацията, заедно с консултанта и подаване на финален отчет, също така чрез консултанта. Препоръка на опитен консултант или изпълнение с ваш консултант, както изберете, с наш или с ваш консултант. За повече информация, това е нашия телефон или на имейл. Моля, изпратете имейл към нас, защото, или се обадете по телефона, защото имаме буквално 10 на дни да подготвим проектите и да направим самите проекти, да ги напишем. Това е страхотно много работа, страхотно много писане и трябва това нещо да бъде подготвено до 17 число на месеца, за да можем да бъдем готови, когато трябва в края на месеца, към 30 юли, тези проекти да бъдат подадени на време в ИСУН. GoLive.bg ООД е доверен IT партньор с доказан опит като доставчик по европейски програми, свързани с дигитализацията и киберсигурността. Множество компании вече се довериха на нашата експертиза при внедряване на решения с финансиране по национални европейски схеми. С други думи, имаме опит за целия процес, как да напишем проекта, как да го изпълним, как да го защитим и как да го отчетем. Механизъм за изпълнение на проекта. Подава се заявление чрез ИСУН, оценява се проектното приложение, класират се кандидатите и се сключва договори за изпълнение на проекта. Както казах, тук няма самоучастие, това е 100% финансиране. Как можем да помогнем? Моля, свържете се с нас на съответните телефони. Може да имате проект, който да искате да направите и да не бъде одобрен по тази програма. Моля, свържете се така или иначе с нас, защото ние можем да ви предложим друго решение, да изпълним този проект на комерциални начала. Например, работим в момента с потенциален клиент, който е болнично заведение. Те имат имат много информация, която е свързана с техните пациенти и включително с тяхното здраве. Те казаха, че така или иначе те искат да защитим техните данни. Дали ще бъде по този проект или ще бъде извън проекта, ние ще го направим така или иначе за тях. Така че, ако смятате, че вашия бизнес има нужда от защита на данните, така или иначе по проект или без проект, моля, свържете се с нас. Това е нашия екип. Искам да благодаря на екипа, който се грижи за нас и за вас, които всъщност осъществяват тази техническа работа за подготовка и изпълнение на проекта. Благодаря за вниманието.